сега. Нещо се завърта. Опа. Бегай, че се надъпи. Обърни се. Обърни се. И се нещо върти ги за... Бе, това ако те ритне, ще вземем тоягата. Ще вземем тоягата. Не, ще се готвиш. Аз ще ти мина от другата страна. Аз ще мина отсам. По фланга му мина. Аз ще мина от тук. Ей, какво има тук са кончета? Бе, готино магаре, ама дивак. Дивак. Дивак катка. Магаре! Гадявам това. Габиям. Има много страшни зъби. Ма само идите. Айна, тук идва. Тото мен е такме. Той е вързан. Пъкнеш нещо от дъпето. На люта чушка.